хора, днес е втория ден от Влогмас. За сега направих сутрешните си упражнения, закусих и пуснах пералня. Сега мисля малко да пиша за университета, тъй като имам да направя една презентация и един анализ. Ще мина през Екон само да изпратя подаръците. И ако имам време да мина и през DM или Lidl, ще бъде чудесно, но за сега нищо не се знае. Не най-естетически изглеждащата чиния, но за гладни хора става. Включвам се по-късно, тъй като по-голямата част от деня отделих в писане за университета, но поне вече знам, че всичко съм отметнала като ангажимент там. Не имам всъщност по още 2 предмета, но те вече са за накрая останали. Сега отивам на спининг, имам да направя една тренировка 1 час. След това отивам до Lidl и се прибирам да готвя. Това е за сега. Днес по-кратък ще бъде влога, нямам толкова какво да показвам, но все пак се надявам да ви бъде интересно и ще се включа малко по-късно. Реших да направя за родителите ми малка изненада и затова им взех по едно малко меченце. Шоколадово за Коледа. Не, без повод. Минах през Kaufland и взех това, което ми трябва, защото в Lidl ги няма тези неща. И отивам да готвя. Приключих с тренировката, с пазаруването и вече се прибирам. Отидох до магазина за конкретни неща. Сигурно бяха 3 неща. Излязох с повече неща, но не и това, което ми трябваше. Но бързо спасих положението, защото имаше друг магазин наблизо. Ето го и мини пазарът за днес. Влязох в Kaufland за това. После реших да пробвам една рецепта и ми трябваха тези неща. Това направо го бях изключила от списъка, масло. А тези малки сладори реших така без повод да ги подаря. Прибрах се и кухнята ме очаква да започна да се вихра, защото ще си правя протеинови палачинки за вечеря. Мариновани бучета за нашите и искам да им напиша бележки към подаръчетата. И това всичкото се надявам да стане възможно най-бързо, защото искам и да си къпя, и да си почивам и утре съм на работа. Това написах като текст и ще го препиша още един път и ще го отрежа на 2 и под всяко едно меченце ще го сложа отдолу. Готова съм с изненадките и ви отправяме на предизвикателство. Предизвиквам ви и вие да направите изненадка за вашите близки. Колкото повече, толкова по-добре. Някакви малки подаръчета, шоколадови меченца, дядо коледовци, цветенца, каквото ви е на сърце. Просто ви предизвиквам да направите изненада без повод. И ако направите такава, да направите снимка и да ме тагнете или да ми изпратите снимката на лично съобщение, защото много ще ми е интересно вие какво сте измислили. И искам да видя колко от вас ще изпълнят предизвикателството. Най-вкусните протеинови палачинки са ми готови. И това, което след малко ще стане на течен шоколад. Не знам дали сте чували за това, но ако не сте чували, брутално е. Веднага ви казвам рецептата за този течен шоколад. 1 доза протеин и малко вода. Имате течен шоколад за протеинови палачинки. За закуска, за обяд, за вечеря, всеки ден мога да ги ям. Точно като истинска палачинка може да се навие и да си ядете така. Погледнете за какво става въпрос. Тече от всякъде. Едното ми хранене по режим за утре е да ям солени муфини. Кой като мен такова разнообразно хранене няма никъде. Докато чакам мъфините да се опекат, ще заредя бурканите.
Едно уточнение за мен като факт е, че ям безглутенови алтернативи, доколкото е възможно избягвам глутена. Овеса е от DM, а макароните са от Lidl. Не е реклама, просто ви казвам, ако и вие си търсите неща без глутен, трудно се намират наистина, но аз съм си намерила тези като варианти. И вече са готови за прибиране. Като изключим, че станаха без форми, аз мисля, че станаха много хубави. Ще видим утре как са на вкус. Благодаря ви, че останахте до края на видеото и изгледахте този влог. Ако той ви е харесал, може да дадете палец нагоре и да се абонирате, за да получавате известия за новите влогове, които качвам. Утре не знам дали ще кача влог, защото съм цял ден на работа и няма да имам физическата възможност да снимам нещо по-различно от това как работя. А това няма как да ви е интересно по никакъв повод. Също така не съм ви снимала тази вечер как готвя мариновани бучета, защото бяха замързени и не успях да ги направя. И отделно да ви кажа, че това ще бъде чиста проба утре вечер, защото до сега не съм правила бучета. Да, вегетарианка съм и много рядко правя месо, евентуално ако правя за иликата. Иначе за себе си няма как да готвя месо, този път за нашите ще правя. Пожелайте ми успех, ако въобще успея да ги заснема как ги правя. Така, благодаря ви много и чао!